Така, здравейте! И в този клип ще ви покажа разликата между оригинални и фалшиви карти, понеже Yu-Gi-Oh! From BG са направили клип какви са оригиналните карти. Ами, сега ще ви покажа какви са искате оригинални карти. Така, първо, тук съм наредил 5 карти от различните едишъни и класове. Какво ще рече Edition? Това са карти, които имат само един вариант на своето име. Най-обикновено са тези карти. Те нямат печаче, както виждате. Имат First Edition. Това означава, че името им е сгрешено и ефектът на нивото не е нито картинката, само името и ефекта. Така. Тези карти обикновено са най-фалшивите. Сега към втория. Нямат First Edition, нямат печаче. Това са полуфейк, което означава, че тези карти имат само сгрешен ефект, нищо друго. Те се използват, не може да се използват в турнири, поне те нямат печаче. Най-общо казвам, те са полуфалшиви карти, може да сте с приятели и така. Следващото е с печаче и с First Edition. Това са карти, които обикновено може да се използват в турнири, но имат само един Edition на тях. First Edition е точно това. Edition на само една карта, т.е. няма друго име. Пример, когато биш Хракнус, няма сгрешен ефект, нито сбъркано име, така че той може да се използва в турнири. Следващите две карти са чисто оригинални карти. Какво ще рече? Карти с сребърен или златен печат и различни RR. Пример, тази карта. Тази е с печатче, няма First Edition и може да се ползва в официални турнири. Пример, в София може да се ползва само с такива карти, с печатче. Но, както добре виждате, тази карта няма Rare. Ето истинска карта. Тази карта е с Rare, както виждате, на Super Rare. Има жълт печат, който означава, че на оригиналният тип карти. Аз нямам много такива, понеже съм в град, който няма много такива карти. И няма много такива карти. Но тази карта може да ползва в официални турнири и навсякъде може да използват. Следващия тип са картите, които имат сгрешено име, сгрешен ефект. И разбира се, нямат печаче. Пример, Hazy Beast-овете. Тук пише Hazy Beast Periton, а тук извинявам се, Hazy Flame Periton и Hazy Beast Periton. Така, първо, името е сгрешено. Нивото е сгрешено. Ефектът е сгрешен. Едишънът е сгрешен. Въобще, цялата карта е бругната. Но поне картинката не е сгрешена. Като някои български карти. Например, аз съм срещал карти, които са изцяло на български. Т.е. на тях. Чакайте само да ви покажа. Например, ето това пакетче. Пише на карта, пише Yu-Gi-Oh! И ефектът е сгрешен. Името е сгрешено. Въобще цялата карта е сгрешена. Например, на Mystical Space Telephone може да пише трето ниво, 100 точка така и нещо от сорта. При тези карти няма такова нещо, те са си чисто оригинални. Можете да видите. Също така, моля ви се, ако някой има парфумпал карти, да ми каже. Те са ми от голямо значение за мен. Защото аз събирам сега парфумпал дек. Също
Утре ще има само един клип, не се обещавам да има 2 клипа. Не повече от 2, защото трябва да уча и такива неща. Както знаете, сега е края на срока, не трябва да си правим оценки, такива неща. Така че ще се видим следващия клип, като и в понеделник. Но чакайте седмицата, не чакайте много да има клипове, понеже, както знаете, аз съм матури, разни неща. Въобще не ми се занимавам с клип. Така че и до скоро ще имам следващия клип.